Орешарски се готви да вземе нов дълг. И това, което знаеме, че е заявил, че това ще стане веднага след изборите. Само, че тогава пазарите са по-лоши. Всички му дават акъл, така и така, ако взимат дълг и емитира дълг, да го направи и сега. Само, че те, както всяко нещо, отлагат за след изборите. Тогава народът ще плати не само новия дълг, ще плати и по-големи лихви по него. И говорим за близо 4 милиарда, 3 милиарда и 900 милиона лева. Това е просто от сега мога да кажа капан, което всяко следващо правителство няма да може да плати. Тук трябва пак да се проследи цялата хронология. Първо, как бяха продадени на времето ЕРП-тата? Защо бяха продадени така, че държавата да запази дял, който няма абсолютно никакъв глас? И аз се радвам, че са дадени на прокурор, защото прокуратурата ще има възможност да се запознае с договорите. Аз такива договори не съм виждал. Всъщност виждал съм и за Марица, подписани малко по-рано от ЕРП-та, където има само задължение за държавата и никакви права. Това съм виждал. Помните, че първите, които глобиха, първото правителство, което глоби ЕРП-тата, беше това на ГЕРБ. Но от тук нататъка всички движения, които се правят, трябва да бъдат не на базата на популизма, а на разум. Защото с така подписаните договори от преди 5 години или 6, те ще ни осъдат. И България постепенно, заради Станишев и Първанов от 2006-та подписаните договори за Белене и рамкови споразумения, е на съд за огромна сума в Париж. Ако сега влезе и на съд за ЕРП-тата, с подписаните договори, те рано или късно могат да имат, айде да не привещаваме изхода, но при един изход да осъдат държавата, става въпрос за нови милиарди. И вие не искате да съди за 1 милиард. От тук нататък, министъра на икономиката и енергетиката трябва много бързо да излезе и да каже на базата на тези договори, даже и публично, но най-вече пред Министерски съвет, и да вземат адекватни решения.